Здравейте! И това е един епизод от моята най-нова поредица. И това е поредицата на Survival, която аз започвам да снимам. Тъй като виждате версията на моята игра, не я виждате. И така, ще създам нов свят на Survival. Изчакай само да изтрия ето този личния ми свят. Ще ви го покажа към края на клипа. Така. Името на светът ще е, как да се казва, за сега ще го кръстя. Изчакайте. За сега ще го кръстя някакви буквички. Така, за сега ще го кръстя някакви буквички. Но после пишете в коментарите каквото искате да се казва, разбира се. И ако се чуете, че аз съм един малък, да се каже грифър, не е така. И така, сега тук сидът ще е спалнер. Сидът ще е спалнер. Така, тук подразбираме, да. Не, да. Той ще го включа. Ще го включа, защото някакъм са бъгат цветове. И да, Create New World. Но да не спавам сега най-голямата на карта. Или ще не спаваме. Предлагайте, хайде, мислете и како. И да, спомням да посилим, защото е... Чакай, аз на какво игра? Да. Ще играя няколко пъти на Peaceful, защото миналия път, когато си имах клипове, крипарите, те наречените крипари, ма прецакваха много брутално. Тъй се каже. Най-вече съм се стегал едно нещо, да тук се чупиш нещо и всичко пада. Какво виждаме? И сега ще ви кажа един лесен начин да убивате прасета. Нали това е прасет? За малко да се убия по този начин. Хайде. Слагате така. Пътите прасето. Те ще да се докосне. И дръпва. По-малко пържове. Ако го бите на ръка, го бите много. А пък и трябва да гоните. Браточка. Пусна ми много. Шумчата ръка. Така. Пипа да си впред. Това е много хубав огън. И така. За жал, ще съм се изтегля Optifine. И с контрол би трябвало. Изчакайте да се сменя мъглата. Натискате F3 и F едновременно. Така. Не иска. Това е късо. Това е малко. Айде. Малко натисна едновременно. Това е фар. И когато кликнете F3 A, ви презарежда чънковите. Но това не се препоръчва за по-слаби компютър, като може да се блокира компютъра и после се чуе какво да правите. Те че не ви препоръчвам. Така. И общо взето да започваме с най-основните неща. Там няма да ходим да сме така баем и се видя някаква пирамида. FPS дропва. И да.
Постижението, най-накрая първия ачивмент събиране на дърво е мой. Събиране на дърво е мой. Аз иначе съм снимала няколко предици, които те нали ще ми бяга оттъпи. И затова вече успя да снимам на тях. И ги прекратих и от сега нататък съм с нов канал. Искам да кажа, да погледнете, образът ми е страшно лош и това се дължи на моето широскопично снимане. Така вие го виждате, така се наклонено и подобно. Защото ето ви ще отворя си инвентарите и ви го гледате, че някакво така нагоре, гънто, като на 3D. Това се дължи на самия ми компютър, няма такава програма, с която да снимам. Ако искам, трябва да получа разрешение, и така. Колко виждаме тук? Сумати. И да, пак същия толка. Толка ли са толка? И иначе, за първи клип няма да е много, тъй да си кажа, дълъг. Ще е най-много 10 минути. А после нататъка вече ще ви вдигам. Да ви кажа, че ще правя много гигауелове, тъй се каже. Обаче, за да участвате в тези гигауелове, трябва да имате регистрации в Steam. Защото по тази програма Steam това, което получавате от самия гигауей, централно го получавате по тази програма. Без нея не можете да получавате тези игри, които се плащат. Още взето видят... тук е много. Още разбрахте какво е това. И се надявам. Аз ще започна да снимам поредица. Fuck you. Вах се не чупа. Мани. Ота чупа. Малко с лева бутон чупа. Ой. И така мисля това да е този клип, макар да е прекалено малък. Аз май ще се наложи да изтеля този свят, защото фелнах. Сега нека да създадем нов. Те ще включа. Абе, където ме спауни? Не. Ще напиша на команда. И така, даме мода едно. Ще командата. Айде създадем света. Create new world. Айде, зареди бе, ще откача тук. Чакай да си изключа тази система. Сега най-много теста част ще зарежда. Так маталбу. Сега набързака ви показвам всички неща. Само да покажа. Добре, естествено. Прекрасно место. Но сега ще изляза от този свят. Ето го. Искам да ви покажа този свят какъв е. Където сега ще му спални на гейм мода. Не знам, защото съм си пуснал командите. Съм си пуснал командите, вижте сега. Аз имах много такива, пак изчезнаха. Вижте какъв е бъгъл. Един момент, на където аз трябва към мани. Фейл. Голям пътова. Лаги. FPS дроп. И ако падна тук, ще бъде голям фейл. Тук има някакъв
капчетичка, да ми помага да постоя се канал. Защо остава да не е вероятно? Ето, тук са къщите, в които две да живея аз. Лично. О, линк. Аз само бил лидера. Слонхолда е това е да бъдам такова и всъщност Слонхолда е някъде натам. Това тук е... Опитах се да го докарам до нещо като работилница. Мисля, че добре стана. Добре, колко да е. Ето къщата вкъщи. Създах някаква голема. Уй, трябва да ме пусна вече. Къщата, която живее. И сега ще ви покажа нещо тайно. Само на вас. Набърза. Къщата клипа за много голям. И трябва да го спираме. Дай. Дай тяга. Да се направиш нещо като танчи. Една. Добро е. Dark Metal Tools. Само вие знаете за това нещо. Тайна стаечка. Тази тайна стаечка тук. Ще сложим тук. Да. Това е нищо сравнение с нещата, които съм открил. И така. На ефект. Мисля, че това е от този епизод. Survival, който не видяхте за жалост. Но в другия епизод вече започваме сериал.